11 са творците, които се включиха в 15-то издание на Международния симпозиум за съвременно изкуство Lumea 2014. Те са от България, Испания, Люксембург, Македония и Франция. Събитието се провежда от 23 август до 1 септември и се организира от дирекцията на природен парк Русенски Лом. Тази година мотото е гнезда като символ на дома, както на животните и птиците, така и на семейството при хората. Избрахме темата гнездо, защото тя е така много универсална. Става въпрос за семейство, за... Нали, в гнездото стават всякакви неща. Раждат се понякога, в повече случаи се люпат, но главно се правят децата. Така че избрахме тема, която е много важна и за парка, където има много гнезда, има много редки птици. Знаете, египетски лешояд, бели щъркели и така нататък. Искаме да провокираме евентуално колегите да работят евентуално такава тема, която е свързана с гнездото. Изложбата с творбите по темата ще бъде открита в природата в района на село Божичен, идната събота с пускане на свобода на птици, отгледани в спасителен център Стара Загора. Тя ще бъде представена в неделя от 18 часа в голямата изложбена зала на улица Борисова.